cara. Аз съм Иван Тишев и нещо превърти интернета за голямата награда. Карти, билети за проверка, моля. Карти, билети за проверка, моля. Карти, билети за проверки, моля. Деца, имате ли карти, билети? Не, нямам. Добре, ето един зак тогава. Чао, хора! Чао! Иди го! Иди ми! Така, били хопето. Предизвикам те да се увлечеш като психопат и да мие стъкла на коли. Не за друго, просто хората видят колко си зле и да гласуват за мен на loop.bg. Аре! Здравейте, пичо, аз съм Били Хлопето, гласувайте за мен на loop.bg. Сега не да се плащате, но ще мием малко автостъкла. Кой си ти, бе? Кво става, бе? Махай се! Кво стиваш тук, бе? Гласувайте за мен на loop.bg. Ако някой трябва да спечели голямата награда, това съм аз.